Здравейте, аз съм Жало Хекс и както виждате днес играем The Forest. Може би се чудите защо толкова време нямаше клип на нея. Може би към една седмица не бях качал видео, при това че трябваше да я приключим скоро. Ами пичове, както виждате, аз съм се напомпал с толкова много неща. Имам адски много стрели, молотовки, бомби, кажа ми как съм взел, динамити, армора ми е с тия с боновете, виждате целия съм в кокали. Соди, знакове, всичко съм напомпал на макс. И сега съм готов да вляза в тази пещера. Така. Преди да продължим обаче, така да оправим това със светлината. Има и много батерии, така че мога да се използвам фенерчето без проблеми, защото ми писна да ползвам една простотия. Часовници също съм взел. Имам и други неупотребени мадърбордове. Имам и такива готови експлозиви, само не знам защо не са ми с такова. Какъв е? Не знам защо не са лепкави. Като мисля, че ги направих абсолютно... Ох, това как се мърда. А, няма ли как да стане още по-светло, е? Супер. Горе да е, но и също добре. А, вижда се, прекрасно е. Просто искам на вас да ви е тъмно за клипа, иначе на мен не ми дреме. Аз мога да играя на пълен мрак. Мале, какви са ми вените. Добре, това тука не го ли счупих вече? Сета, брат, да започваме! Бум! Бум! Парат кръстове! Окей, още една стена! О, магиро ми се мори! Охай, брат, една стена да не... Чакай, откъде иде тази кръвота, брат, като аз не съм цепил нищо с кръв. Welcome! Така. Освен това, забелязах, че нататъка има още една пещера, която реално май идва и се свързва с тази, но мен не ме интересува и искам направо да продължа към тази. Така. Тук тия гости да се боядисаме. О-хо-хо-хо! Червено чудовище станах! Ай! А тук има... Да, модерна брада, все тая. Чати да не се хвърля. Защото без исках веднъж се хвърлих. Ама естествено след това си релоднах играта, защото не искам да съм умирал. Така, дали на тук има ли нещо? Не, тук мога да се скъпа, ако искам. Абе, чайте малко да намалим този звук, че нещо много ме дразни. Много е силен този водопад, някакъв много шумен. Добър да осъщото, да има сета. Трябва да има звук, за да чувам чудовищата като идват. Тарзан! Ай, въжето, защо зеленяса, бе? Преди беше жълто, сега е зелено. Много яко. Дали аз с тия кокали съм точкато някой терминатор тука. Добре, пичове. Водата затихна. И сега е време да използваме клайм ми какса. Само не знам как се използва. Брат. Карата ползваме. Добре, големия проблем, не знам как се използва клайм и как са. Опа. Това не трябваше да става. Сериозна грешка от моя страна. Без исках цопнах. И... гледайте какво стана. Фак. Абе, как ще падна, бе? Аз затова ли толкова време? Аз ако знаех, че има начин да се слезе, без да използвам клайм и как са шайна съм слезнал до сега. Оф, аз съм много умен. Тук трябва да сме готови за много чудовище или които са там изроди. Поне така мисля да е, не знам. Само се надявам... Ние май сме долу. Е, какво е това, бе? Катана! Пази ме, брат! Какви са те шипове, бе? Аз къде отидох, бе? Приятел! Брат! На кой се молиш? Ти си мой, нали? Бебета! Умрете! Твари такива! Брат! Ти на мен се молиш, нали?
Трябва да разфасувам. Добре. Изкъбихме много енергия. Ох, това бебе живо ли е, бе? Отдера го знам, издаде багажа обаче. Ой! Не се тръшкай! Умри! Добре, загина. Да! Финерче? Ила с мене. Е, моля го държа. Е, то се бъгва! Fuck it! Добре, трябва да имам... Онова за нощното виждане. Е, защо не го взех, бе? Абе, брат, много е тъмно, бе. Много е тъмно, бе. Оу. Оу. Чувам странни звуци. Ти харесва. Да. Пръчки everywhere. Тук било много опасно, бе. Абе, пичове, това не ми харесва. Чакайте, там. Там, какво има та... Ооо, фак ит. Уи, Вирджини! Или кои са... май да, май Вирджини. Или, или тоя бумбара, дебеля. Кетмена. Какво за кислород? Ай, това защо ми е, бе? Какво да ми каже, че трябва пунса? Е-оу. Е-оу. Сериозно? Та от водата ли трябва хода? О, надолу има дупка. Няма идея, яде ли на тук какво има? Така, първо трябва да разгледам абсолютно всичко, няма да ходя никъде без да съм разгледал. Абе, как се изварих сега? Ох, мога да запалим тук. Огънчеле бяло, топли моето тяло. Да. Абе, що е така тъмница, бе? Няма ли начин? Ей, така още от тъмно. Абе, брат. Тексас, какъв е то Тексас? А, шит. Знаете ли какво? Вадим една малка брадва, с която да спим. И вадим торча. На. Това е друго. Ооо. Ай, не искам да отивам натам. Аз още ли съм... къде ми отиде боята, бе? Ай, толкова ли малко трябва тази боя? Паси. Аз тя си бъди съм косата с такава боя. Добре. Пичове, еми. Време да потапнем пушките. Чакайте малко, чакайте малко, чакайте, изплувай! Сине! Така. Първо трябва да разберем... кой... момент, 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 брат, брат, не бутъвай, не бутъвай! Искам да разбера водата с кой от тия се вижда най... Ай, то всичко прилича на... Епик. Майна, майна, нищо не е епично тук. Супер, амай си е най-добре. Няма нататък какво има, Texas Sage. Ай, това няма ли да е текста са добре за подводата? Не. Добре, малко сме взели с настройките. Жаден съм. Пиве, брат, пи, братко. А така, да вадим бутилката. Как can be used to refuel rip. Добре, значи това се юзва. Еми, let's do it, guys. Така, да потъваме. Оса. О, няма нищо тук ли, бе? Няма дупка. А! Добре, аз не видях нищо интересно под водата. Не знам вие дали видяхте. You are getting cold and wet, по-скоро само. Без getting, ама все пак. Защо няма нищо тук, бе? Аз взех нещо, ама какво взех? Трънки. Буз! Сериозно ли буз има от тук, бе? Ох. Значи трябва ходим натам. Така, вадиме катана пауъра. Замръзвам! Чакай бе, брат, не замръзвай, сега ще стоплим. Така. Ля-ля. Аре бе, ако трябва ще влезна в огъня. Махай се с креше, ми замръзиш екрана. Оскар изгори, ти ще го плащаш. Ох, толкова бавно се топли, че надвинички, ако бях сложил, щяха да се изпекат. Така, ами, здравейте, приятели, искам да станеме приятелчета. Ох, ама защо сте голи, бе? Не сте голи, приятели, бе. Ай, брат. Трябва да разфасувам, май. Един, два, три, четири, дай, жега, още. Ох, ох. Не ми е приятно да ви гледам голи, ама...
Той я диша! Аре. Бай, Гошо издаде багажа. Абе. Абе, тук чувам още изроди. Армора ми се щупи. Кой рамжи? Кой рамжи? Тоз пък! Тоз възкръсна! А! Чакай, брат, ти не умря ли? Добре. Виждам колко си готен, а така. Мале. Красоти. Дилдот everywhere. Оу. Такива. Такива имам. Не ми трябва. А ти вода е! Ай, тук сега трябва дива вече не. Тия възкръснаха! Оооо! Исусе! С какво ме запалихте, бе? Откъде то особен? Гори, бе! Оле! Нали съм вода, бе? Как гори? Ай. С как ме запалиха? Дай по задника! Садомазо! Ох, те сме щупиха броня и всичко. Когато си прави садомазо с канибали. О, е. Дай, дай! Ама, по-тихо, ще ни чуят! Брат, с тая сме тихи и той вика се носи от тях. Абе, къде се озовах сега, бе? Защо чувам шато? Вирджиния! Ле, аз съм тихо. Кто сме видял? Не, не ме видял. Нямам идея дали ме видял. Но това пичове е Вирджинията. А, не умря от две бомби. Найс, найс. Дай трета, дай трета, дай трета, гръмни! Йес! Размазахме! Още една Вирджиния! Не, не! Ай, я ми какво има тука, бе. Оле. Тук чувам хора. По-скоро канибали. Аре, брат, чупи. Да, здрасти, пешо. Чакай! Бат... А, той ми се моли. Бъди добър, а така. Лежи! Браво на тебе. Добро момче, тос ми се гъзи, лелей. Ей! Ей, мръсник! Какво ми ставаме, нали ми се покланяхте? Малки... Значи... Първо... Първо ми го правят, после... Ооо, добре, значи ще играе да ме мръсно. Тя го искат грубо, пичове, искат го грубо. Добре. Както кажете... Когато не слушате, няма да живеете. Така, време да се захванем с втората Вирджиния, която е по-опасна. Тия каниба... Чакайте да се измия да не хвана спин от тези. Бог знае какво са ми донесли. Той ми прави... И на тук, това е дълбоко. Добре, намерихме една дупка, където трябва да влезе. Може би не знам. Зависи се това, ако има път на някъде си. А аз как си сейфам играта после? Мале, наши, как ми се издиза? Ох, тук няма ни палатка. Ако не си опънем палатка, ох, чакай, фенерче. Ой! Бебе! Къде си? Ма, ще ми изяде. Обе! Свали ми армора, глупак малък! Тихо е, ще ме чуят! Синяклите са стадия. Тудум-тудум. Къде е Вирджинията? Мале, страх от Вирджинията, пичове! Оле, бебета! Дей, как се тръшкат! И... Леле, аз чупих това без да искам! Щупих му храма на тоя! Леле, ето го! Вирджинията!
Нямам повече такива! А, не! Стрисап! Комбо! Как ще ми свършат? Колко ми трябваха? Три! Мале брат, че съм си донесъл материали, защото... Ооо... Нямаше да успея без тия. Брат, че преди това отидох да си направя. Ооо... Мале, тая игра... Синглплеера е толкова труден. Ако имаше някой с мен, ще ми е много по-лесно. Вие бяхте прави. Но... Няма човек, който познавам да има тази игра. Една. Ох, това... Аз помислих, че тя умря. Две! Ох, фак, умират от три чак. Три бомби за една Вирджиния! Това не умря и от третия път! Леле, what the fuck? Ай, брат! Аз нямам повече! Последна бомба! Ако има още, аз тя се махам. Ако има още. Не знам как да му го хвърля, така че да не... Не знам точно в него го хвърлям. Умри, бе! Ииии, разпадна се. Ебала. Не. Значи тази игра трябва да се връщам 1000 пъти до базата си. Ай, умрете всичките, бе! Деца, проклети! Заразени се, бола, спин, сифилис и всичко останало. Умрете, бе! Ох, бе, не ме мъска... Ей! Не, не! Кръв! Таблетки! Целия меч отзад! Ау! Аз се забуни. Сериозно ли има пиене? Е, брат, та си у нас може си пия, бе. О, май да. Добре. Та вода е помисли за лава, ебала. Добре, значи, щом вирджините бяха на там, предполагам път и трябва да е на там. Нямам никаква идея, ах, тука става много дълбоко. Я да видим. Вирджиния тук, Вирджиния там. Къде е пътя, бе? Ай, сериозно ли ще ми кажете, че съм ги убил на празно? Убих... Уи, тук... Откъде тази дупка се взеле? Ат Георгий, задушавам се. Добре, излязох. Хух. Значи... Тия двете се разхождаха тук. И... Пътя изобщо не на тук. Браво. Абе, аз не помня. Откъде беше пътя? Ай, това палатка ли е? Не. Ох, това е скала. Жалко. Поне на дафорест клиповете мога ги правя по-дълги. За вас... За ваше... Лъл, езика ми тъп. За ваше щастие, да. Казах го най-нака. Тук. Там. Е, това е нагоре, на мен не ми трябва. Аз трябва да слизам, трябва да отида до дупката. Ная. Дето да отида да взема Нидизлирия си син. Защото не може да се защитава малкото лайненце и естествено са го хванали. Ти още си правят тука да не говоря какво. Така. Нататъка има ли изобщо изход, като гледам тия скали май трябва да се бомбандират. Ако трябва надолу ще плуваме. Ох, чакайте, давя се. Мале, когато нямам стамина, не мога да изплувам 3 часа. Но, естествено, трябваше да си взема нова за нощното виждане и за под водата. Е, как се предсака, другия път ще знам, ако изобщо има друг път, ако не умра. Кой вие така е тука? Е, крави ли има? Какво има? Като и се бомбандира. Нататъка няма нищо, аз умирам от студ. Моля си направя някакъв basic campfire. Мале, пичове, край, аз загинах. Това е краят ми. Базикам се, бе. Винаги е с мен. Често казвам, аз не ще да ходя на там. Но, понеже живот е казал, че трябва винаги да ми е тъпо и лошо. Чайте, това дали ще го зриви? Ама аз не го запалих, аз съм много умен, брал. Така. Добре. Еми. Ей, той ще чупи! Леле! Леле, Вирджиния! Холи фък! Бай. Това е сериозно ли, бе? Тък му, там си направих кемфайера. Защо не са ви направили с повече крака на фак?
Имате 1 милиард крака и ръце, как да ви убия човек? Добре, дайте да пломе надолу. Към черната дупка. Пичове, давайте. Света трябва да свърши. Да, свърши света. Добре, е, нататък има нещо. О, какво е това? Не може да отвори инвентара. Аз удавих, Аз ще се удавя. Добре, да факт, момент. Инвентара ми не може да отвори във водата. Can be used to a few rebreather. Аз нямам rebreather! Къде ми е rebreather-а? Нали имах? Онова малкото! Не трябваше да имам някъде! Не, онова е на главата, дето се държи. Шит! Добре, значи тук няма нищо интересно, така ли? Така ли да разбирам? Фак! Нещо тотално изгубихме пътя. Мразя да става така, мразя! Затова ли бих толкова път, накрая да съм в задънена улица. Ама! Оня там, батладжан! Добре, ще се опитам да го убия. Аз нямам часовници. Добре, имам горящи стрели. Дали ще свърши работа? Дали мога да убия Вирджиния с стрели? Ей, пичове, днес ще направим едно невероятно откритие в The Forest. Дали мога да убием този голям балон. Ако не умра от студ преди това, естествено. Та крана ми ще умре. Гледайте как се клати, гледайте. Така. Бата шефе, здрасти. Така. Цар, се разберем с теб веднъж за винаги. Аз съм боса в къщата. Ай брат, как се пали това бе? Акет? Така, аз взех ли тия Арус? Чак тебе, нали ги направих такива с... Това бе? What the fuck? Играта не ми ги е сейфала? What the fuck? Окей, окей, няма проблеми. Така, той нещо се клати. Добре, как да ги използвам точно тези? Искам да използвам тия стрели! Брат, искам да използвам тия стрели! Защо не ми дава тъпата игра да си ги сменя? Ох, аз няма да имам буз за всички. Да, и сега... Ай, факъм бол, бе, да те хване болата, бе. А, ето бе, ар. Оу, добре. Палим! Дай, пали. Раде. О, драс. Клечка тук, клечка там, време е да запалим този патладжан. Бум! Така. Имаме горяща Вирджиния. Време е да я оцелим отново. А, това се едно на село прасенцето. Ужас, ненормален е, нали? По-скоро ненормално, откъде разам? Женско ли си, мъжко ли си? Звучи женско, ама. Не знам колко такива стрели са нужди, за да се запали това чудо. А, за да умре! Вече мирише на изпечено. О. Мога да усетя паржолките, които ще взема от теб. Изобщо може ли да го убия по този начин, бе, аз? А, пуска кръв! Пуска кръв! Пуска кръв! Ама май се заглавила, не знам. Леле, разгневи се! Е, по-спокойно ме, брат. Keep calm and die. Така, да запалим още една, за всеки случай. Направо да го изшибам. Така. Готови за шибане! 3, 2, о, умря! Няма нужда от шибане повече. Така, май се пресегах обаче стрелата. Убихме Вирджиния! Оу, yeah! И то без да гърмим. Цяла Вирджиния. Мале, какво мога да взема от нея? Арус, а може да си взема стреличките? О, колко яко. Абе, само не ми... това. Така. И... Как се използва? Е? Ето де. Ето как се ползва, кай ми как са, е! Е, баси, прото съм.
Защо чувам оригини? You don't see me. Мале, ако е калмена тука, ако е калмена тука ще припадна. Портата! Африка! Открихме Америка! Вирджиния. Ау. Може ли да ме видиш? Може ли да не ме видиш? Има ли... виждаме, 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 виждаме. Не разбра, че съм тук, нали? Истин не разбирай. Истин не разбирай. Така, трябва да я запаля и да бягам. Аз няма какво да направя, освен да бягам. А тук има някакъв шкаф. Бум! Ох, запалихме я! Брат, ела! Мале! Оооо! Право десетката! Умри, бе! Прасе! Не толкова близо, не толкова близо. Моля, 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 моля. Бувай. Ходи се бъгни там, ходи се бъгни. Аре като предната. Ходи се бъгни, бе! Ще звай! Това моля по чудо. А защо няма някакво островче тук? А, ето островче. О-оу. О-оу! Удави се! Удави се! Убихме! С огън, с вода, с експлозиви! Вътре, вътре, вътре! Давай! Йес! Пичове, превзехме играта! Това е момента на истината! Ооо! Велик епизод! Един от последните, както казах. И пичове, не се сърдете, ако излезе някакъв нов апдейт. Между другото, забравих да добавя, има апдейт на The Forest преди малко. И така че в момента сме с най-новия апдейт, с нова история, с всичко. Ей, факите, пак трябва да ползвам огънче. Айде, огънче, за последен път, брат. Стоп ли ме? Давай, сгрей ми душичката. Така, колко време снимаме вече? 29 минути, holy fuck, това ще бъде най-дългият епизод в историята на The Forest. Ама какво разправи? Нуждаеше. Не знам какво говоря, загрях се в тема. Не знам какво казах. Кое е това? See to, what the fuck? Не, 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 нищо няма да стам. Сезаме. Отвори се. Как се отваря той чудо? Ето, тук трябва да остане нещо, така ли? А, трябва да се оста оръжие. Добре. Защо да... Планят ми са добре. Чакайте са. Е, ама чакайте де! Ти иска да ме убият точно преди да съм отвори вратата. Ема тя не може да се отвори. Шит бе. Не! Не! Не, нямам оръжие! Нямам оръжие, беззащитен съм! Беззащитен съм! Вземи нещо, бе, брат! А, как ме прецакаха! Умря ли? Добре, би трябвало да издаде багажа. О, колко са мръсни! Гледайте са. Гледайте как се прави. Ча бягате? Ще ходите майната ви! Ща бягате! Ей! Ей! Тюфтенца малки! Ра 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 така! Бум! Умря ли този другия? Ай, живи са бе! Ох, те се умират обаче с една стрела, това е проблем. Запалката бъгна. Ко?
Ай, как изчезнал е? О, мале. Добре, пичове, продължаваме още малко и приключваме. Че в голям взор се видях. Се помурих. Аре де! Е, циганче малко, ела тука. Знам, че си черно въгленче такова, ела. Ела, ай, искам гуш, ела ще гушна. Обещавам, ще дам прегръдка. Аре брат, чакам те, кемпят е тука. За снайпера. Уцели го! Уууу! Когато си професионалист с снайпера. О, така отворихме портата. Аз обаче искам да си взема... Искам да си взема... Ако мога да си взема катаната, ще бъде много хубаво. Така, точно катаната си искам. Добре, не мога ли да оставя акса, например? Акса да оставим. Добре, не, защо точно този буклук трябваше да взема? Абе, не искам този буклук да... да му се не види какво оставих сега. Абе, аз оставих този буклук. Добре, ама аз искам да взема един от тия буклуци. Не тоя. Къде ми е катаната? Ааа, бъгнах се. Искам катаната. А, взех я. Минавам. Добре, Гоше, успяхме. Запалчице. Води ме. А, ние май го отворихме. Я, вече мога да си ги взема всичките, така. О, ея. Добре, той иска само за да бъде отворено. Ай, тук обаче ми го задържа това. А не, ето, взех си го. Ева сякото, добре. Играта е уникална. Разбираме перфектно и няма да се караме изобщо с нея. А, така. Пичове! Аз обаче не мога си направя темпора, реши да търна. Ей. Сега къде ще си сейфам играта, а? What the fuck? Па чури сака, трябва да го отворя. И към какво имам първо вътре? Нямам идея. Добре, пичове, се тая, не. Да, изимам всичко. Ще приключвам до тук с този епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Че трябва да се върна, понеже вече нямам неща, с които да се бия, всичко си изхарчих и няма да продължа така. Тъй че, хубаво за вас, че ще има още епизоди и, както казах, това ще бъде всичко ден. Бай-бай!